Финалната ми история тази вечер е едно кратко, вихрено, но не много благовидно пътешествие в приказния свят. Имало едно време една принцеса, която станала за женене. Тя така била стъпила на врата на баща си, стария цар, че поставила условие пред всеки един потенциален жених. И това условие, за заслужение за нея, не било много лесно за удовлетворяване. Удовлетворяване е точната дума, защото принцесата изисква от бъдещия си съпруг и наследник на царщината да може да достигне сексуален сластовръх, популярен с коварното наименование оргазъм с нея, в серия от 20 пъти. Постепенно, новината за това изискване плъзнала и съседните царства, или може би царства, и двете са верни, или не са, и започнали да пристигат кой от кой по-наперени кандидати. Един французин, изтънчен и трептящ от любовна страст, успял да свърши с принцесата 15 пъти и изпаднал от леглото, като използван кълъв за контрабас. Един дисциплиниран и трениран германец постигнал серия от 17 пъти с принцесата и бил изгонен от спалнята като СС офицер от събрание на Руската комунистическа партия. Но дошъл и денят Хикс с голямо Х. Както и други неща започва с тази буква. Спалнята на ненаситната принцеса влязал един на пръв поглед невзрачен българин. Впечатление, което бързо се разсеяло, когато свалил дрехите си и на бял свят се показал един титаничен бабунчо, сякаш направен от любовна стомана. Интимното сражение започнало и принцесата забелязала, че нашия сънародник чинно си отбелязва свършванията с нея на таблата на леглото. Но малко ти беширче. Когато резките стигнали до 25, принцесата решила да се изхитри от любовна алчност и казала: лъжиш, не са 25, и с един замах на нежната си ръка изтрила резките. Българин е въздъхнал, усмихнал се много значително и казал: ами тогава, скъпа, почваме от начало.